тя пише такива. Прощавайте, обаче това да пише във всяка книга. Това не е вярно. Леля Ванга никога не е викала духове. Прощавайте, Но много тя обаче беше във всяка против една това. книга. Аз даже, когато разговаряхме, го казах, че тя казваше: не пипайте, не се занимавайте, не викайте. Тя отричаше всякакви спиритизми.